Как ще анализирате тази ситуация, която се разрази при президента, ситуацията, в която той не прие предложения кабинет от госпожа Кожарева? Значи, мога да кажа едно нещо, което съм го забелязал винаги в живота ми и дори ако един човек чете и изследва малко за различните организационни модели, ще види, че когато една система се изгражда неправилно, известно време тя може да бъде поддържана чрез подкупи, чрез, да кажем, натиск, убийства някой път, шантажи, но рано или късно става така, че системата рухва. Защо? Защото обществото се основава на съгласие. И когато няма съгласие, хората спират да са съгласни, когато живеят в една система, в която те са феодални селени. Затова, вижте, е приключила системата на робовладелството, на феодализма, на дивия капитализъм. Сега някой се мъчи пак да я вкара тук в България, но той е обречен от това нещо. За съжаление, казвам, нали, за съжаление, освен жертвите, които се дават от страна на обикновеното население, нали, и на хората, които участват в системата. Именно с много кръв се отървава човек. Някой път обаче, то не някой път, това се случва. Тези, които се мъчат на всяка цена с всички инструменти да я задържат, става така, че и те в един момент плащат с кръвта си, дано не и децата им. Нали? Защо го казвам? Защото озлобяването на населението, ние това сме го виждали, по-скоро чели сме за него по време на Френска революция, на Английски революции, които имало и други в Русия. В един момент нещата ескалират. И аз наистина искам да призова по някакъв начин политиците, кой каквото взел. От тук нататък е хубаво да се... Не може да се продължава по същия начин. Трябва да се променят изцяло нещата и от тук нататък нека всеки един от тях взема пари. Нали? Няма да има вариант, в който да не вземат. Но да вземат пари за свършена работа към обществото. Хората да видят напредък. Аз се връщам, в понеделник бях в Румъния и това, което мога да ви кажа, че ситуацията е катастрофална за нас. Минавал съм в Румъния с влак 1986 година. Влака беше запечатан, защото те като просеци скачаха вътре в влака и крадяха всичко. През прозорците им хвърляхме дъвки, бомбони и нещо за храна. Толкова бяха бедни. Имаш чувството, че цяла Румъния беше едно гето. Ние бяхме една много развита държава. И в последствие, за сега тези години... Сега какво видяхте? Ами, аз пак преди 4 години бях минал там. И за тези 4 години се оказа, че те са построили толкова магистрали, колкото ние не сме построили за последните 35. Само за 4. Влязох в един град, който беше среден по размер град. Както са Велико Търново, Русе тука, Плевен. И когато влязох в този град, аз направо се втрещих. Млади хора, живот. Имаше специални места, където колелетата да се поставят. Абе, все едно бях в някакъв австрийски град, нали? А не... сега, имаше още някои неща, които са за оправяне, сгради и други. Но напредъка се личи огромен. Хората културни, млади хора навсякъде, движение, живот, виждаш живот. И като дойда в България, аз виждам само страх и апатия. Да, и тази разруха, която продължава все по-надолу да се руши. Кажете сега обаче, вие споменахте за тези симптоматични исторически събития. Дали тук обаче също ще се размине без кръв? Защото до тук там е някое убийство на някой бандит или на някой мафиот. Не, че не ми е жал за всеки човешки живот, но дето се казва, не е станало нещо страшно за хората. Обаче вървим към някакво крайно състояние, в което може да станат някакви погроми, някакви катаклизми. Да не говорим, че значи, повърховете сигурно ще почнат да се стрелят. Смъртните случаи са много. Само в едно село, съседно на, нали, там, на моето, в което живе в тази община, то се казва село Белоградец, има 3 смъртни случая на обикновени хора за примерно 10 на години, които смъртни случаи винаги са свързани по някакъв начин с властта. Те са потушени, скрити, никой не пише за тях, никой не ги разпространява, защото в България има на много места, когато някой е направил нещо неправилно, нали, като казвам неправилно, или е вярвал, че живее в свободна държава, мъчил се да си отстоява правата. И са го отстранили. Да, но медиите
сега като кажем медиите, говорим за масовите, големите медии, тези, които хората гледат, които нали, са основни, BTV, Нова, БНТ, които ги смятаме за официални медии, дори така го казват хората, официалните медии, те не ги отразяват тези неща. Също местните издания, които са в дадените райони, общински издания, също не ги отразяват, защото те са свикнали да се издържат от някакви подаяния на местни бизнесмени. Искате и да местната кажа, власт. Че има разправа и по места. Има много убийства в България, които са се случили. И в моите обиколки сега, аз понеже обикалям, това, което виждам, има много хора, които са се отказали от живота си. Единственото, което искат възмездие. Затова, нали, аз казвам на вижте политици, има момент, в който не знаят откъде ще им дойде. Те се пазят от тяхните опоненти, да. Но изведнъж удара ще дойде от там, откъдето не го очакват. И всичкото това идва заради тяхната мисъл за безнаказаност, защото един човек смята, че контролира системата. Системата не е полиция и прокуратура. Системата е народ. И когато някъде драсне клечката, тълпата просто унищожава всичко. Изригне, да. Има един българин, Елиас Канети, нали, казват, не е много българско име, той всъщност е евреин, български евреин, да, в Русе. Да. Точно така, той е Нобелов лауреат, единственият българин Нобелов лауреат, нали, по литература там. Нека той да прочитат неговата книга «Маси и власт». Книгата е много, така да кажем, обоснована, много подробно написана и един човек, когато я прочете, особено управляваш, би трябвало да знае какво го очаква. Значи ние може да видим Муамар Кадафи, Садам Хюсеин, Чаушеско. Се властелини, които са контролирали всичко. И най-лошото нещо, най-лошото нещо в един момент е смъртта. Кучешка смърт, нали? Където казват на куче, кучешка смърт. Просто, нали, най-хубавото нещо е, защото виждам, че нашите управници си мислят, че могат да спасят децата си в чужбина и в нещо. Всичко зависи каква ще е яростта на народа, да. И доколко ще ескалира напрежението. Искате да кажете, че нашите управляващи също може да ги чака кучешка смърт, ако продължават така. Това нещо трябва да спре. И тази ситуация, която е в момента, не е виновен един или друг човек, а е виновна цялата политическа система. Разбирам. Но искам да ви питам сега. Това, което направи президентът, с което разбуни системата, разбуни очакванията, всички очаквания просто се разпиляха. Смятате ли, че той е прав да постъпи така в тая ситуация? Мисля, че когато имаше една консултация при президента, и където господин Костадинов каза, ама вие защо смятате, че сме едни и същи, нали, че изборите няма да променят нищо, и той каза, ами защото до сега, нали, колко пъти има избори и се идват едни и същи тук на масата. И може би това е ход на президента, за да промени нещо, да се развали тази ситуация, която предизвиква такава патова ситуация. Да. Равенство, в което няма как нещо ново да излезем. Вие може да видите и ние, когато влязахме като нова партия, 13 депутата, малка партия, нищо не зависи от нея. Нали? Ако видим 227 депутата, могат да си направят правителство, мнозинство. И въпреки всичко, до сега основно този парламент мина под ударите, нали, да смажат величие по някакъв начин, в което забележете, основната ударна сила бяха не ГЕРБ и ДПС, а основната ударна сила бяха някои от опозицията. Възраждане, ИТАНА. И тези, които се отцепиха от вас. И тези, които се отцепиха, то е ясно, що тя ги купиха. Ясно, че Възраждане не са ги купили. Тук, между другото, само да кажа едно нещо, че преди полковник Марков по някакъв начин да вдиша финикийски газ, както го казваме, нали, такова едно имагинерно понятие, Костадин Костадинов го мразеше, наричаше го с много грозни епитети, каза, че е американски агент, след като той вдиша финикийски газ, и е ясно, че не го е вдишал от Възраждане, а явно от двете водещи сили, изведнъж Костадинов стана приятел с него. В парламента нашите депутати казват, няма по-синхронни отношения от тези между Костадинов и Марков, които наподобяват
на художествена гимнастика ансамбъл, които толкова синхронизирано играят, толкова са мили един с друг и си помагат, че нали, това не е. Интеграции. Да, да, да. И това може да покаже истинското съотношение на силите. То няма опозиция. И хората очакват решения. Вижте, аз за това исках просто да кажа. Съжалявам, че продължавам. Давам ви един пример. Проблема с водата. Проблема с водата е нещо, което се натрупва години. Съоръжения, които не се поддържат. Значи, едни мафиоти, те не могат да поддържат, те не мислят дългосрочно. Нали, мафиотското мислене, откъде може да има далавера? Това, което е с водата, първо, то ще ескалира. Второто нещо, това, което се случи следващо, е с здравеопазването. Третото, с пенсиите. Четвъртото, с възможността въобще някаква социална политика да се произведе. Петото, здравеопазването. Не здравеопазването, образованието. И ние, нас не чака една бомба, с която България приключва. И всички българи, които са тук в момента и по някакъв начин смятат, че вземат 100 лева за избори или нещо друго, ще трябва да загубят всичко. Така и те не го осъзнават. Ами, натам са тръгнали нещата, но да се върнем към политическата ситуация. Тъй като вие имате сам впечатление от президента Радев, когато той ви награди с тази статуетка за туризъм, когато се събираха подписи от цялата страна и много хора участваха и вие взехте, исторически парк взе второ място, струва ми се. Първо. Първо място за исторически обект. Най-добър за избор на българите. Да, и тогава Радев ви награди с тази статуетка. Кажете, какво ви е впечатлението от президента? Какъв усет имате към този човек? Ами аз ще ви кажа, в този момент виждам в него наистина една позиция като на президент и ще обясня защо. Защото това, което той прави, е наистина да заеми гръбначна позиция. Нали? Гръбначната позиция, в която ти трябва да отстояваш дадено решение. И понеже виждаме, че нещо не се случва както трябва. Мен всички ме убеждават, че едни или други не са срещу мен, че от някъде другаде, примерно, идват тези удари, които ни правят на обикновен частен бизнес, въобще на възможност да съществува в България. И се оказва, че това се прави именно от правителствата до момента. Няма значение дали бяха на Продължаваме промяната и Да, България, на ГЕРБ, нали, и Продължаваме промяната или на ДПС в сянка, ние виждаме един и същи ефект. Ефектът е такъв, че вижте, никой не говори за създаване, всички само са в компроматна война, един друг гледат да се унищожат. Добре, сега искам да ви попитам. Но политическата ситуация, как смятате, че ще се стабилизира сега? Ами, защото вие ще да се кандидатирате също на тези избори. Вижте, ако не се разруши една система, няма как да се изгради нова. Ако старата не работи, нали знаете, има сгради, които конструктивно не са както трябва, събарят ги и ги строят наново. И това, което в момента трябва да се направи, трябва да се събори сегашната система, за да има някакво ново изграждане. И ето, само едно нещо ще ви кажа. Ако хората бяха насочени към решение, нямаше ли да седнат да говорят? Вие виждате ли ги да говорят? Никой никога не ми се обадил да говори с мен. А вие на тях? Аз от каква позиция да се обадя? При положение, значи вижте, аз в момента съм натискан с ревизии, с комисии в Народното събрание, нали, всякакви лъжовни твърдения. Ето днеска, вчера ми излезе едната ревизия, която са ми направили. Какво от 2020. 27 000 лева съм наднесъл и ми върнаха 27 000 лева. Се оказа, нали, в самата ревизия. Да. Но някой път се случва, когато човек работи да е на плюс, друг път на минус. Въпросът е да няма някакви такива ощетявания от типа Румен Гайтански вълка или Съга груп, която 70 милиона взе, за да дава кредити на хора, които да ги бият после тяхните там събирачи по различен начин. Те включително, няма да кажам, на всяка къде се обаждат начин, по който действат. Или това, което се случва, това едното е престъпление, което обаче никой не го разглежда като престъпление, освен когато няма някакви вътрешни междуособици. И в другия случай частният бизнес е смазван във всяка ситуация, в която той просто казва, не искаме свобода и някакви нормални условия за съществуване. И това нещо трябва да се разруши и да тръгнем наново да изградим, за да може българите в чужбина да искат да се върнат. За съжаление, пътувайки насам,
се видях с едно българско семейство. Мъж, жена и дете, които живеят в Испания. И казват, не може да се върнем, докато ситуацията не се промени, да сме спокойни, да, че има закон. В България няма закон. Сега, Радев отложи изборите и всички почнаха да тълкуват, че може би той има за цел да отложи изборите заради някои партии да могат да се доуправят, дорегистрират, доорганизират или заради това да минат, да наближат изборите в Съединените щати или, както се изразиха в един пост, да се изчака капитулацията на Путин. Така, най-вероятно те Украина съвсем скоро ще влязат в Москва, нали? В рамките на шегата. Но какви са отношенията и война, по-скоро какви са позициите на Украина, Русия и Съединените щати в тази война, за нас въобще не касае, защото ние нищо не можем да направим в този момент. Това, което нас не касае, е тук нещата да се променят. Но дали ще има и постоянно правителство, ако то няма дългосрочна цел, с която да ни покаже как ще излезем от цялата ситуация, не само на временно правителство, защото виждате и постоянно, като има и същата работа. Това, което е нужно, за да се случи, за да излезем от тази ситуация, е да има някакво съгласие, че ние имаме, вижте, първо справедливост. Закон, който е направен да защитава справедливостта, защото закона може да е направен да защитава несправедливостта. Или справедливостта е основното понятие в днешния демократичен свят, което трябва да даде възможност на хората да съществуват и да се развиват. И това, мисля, че което поиска президента Радев, е да се смени един министър. Така. Нали, просто каза, за да има сигурни избори, като казвам сигурни, аз не мога да кажа дали този досегашния министър по някакъв начин влияе върху изборните резултати, защото нито имам доказателства. Да, нямаме доказателства. Не знам и другите как са. Да. Нали, нямам поглед. Те могат сега да го сменят с друг Калин Стоянов, който не се казва така. Но това може би трябваше да седнат президента с ръководителите на парламентарните партии, нали, които са с парламентарни групи. Трябваше да седнат да кажат, ей, дайте я спрем на този консенсусен човек. И тогава, може би, изборите щяха да са на 20 октомври, защото пак, може и да греша, вие може да ме поправите, президента беше казал на Горица, така ли беше? Да, Горица, Кожарева. Да, Кожарева. Беше казал да отиде да смени министъра до 3 часа да се върне. Нали, нещо такова беше. Което показва желание да се изпълни малко мандата. Малко ми прозвуча като подигравка. Наистина, как от 11-12 часа до 3 часа ще намериш друг човек? Е, вижте, да кажете да намери друг човек. Аз съм сформирал определени групи хора. Нали, тук е кабинет. Някой път може да е група за управление на фирма. Ти винаги имаш един или двама заместители. Дори, когато идвах насам, за една кооперация, която правим, трябваха 7 члена. Ние измислихме 12, за да може да има рокади. Разбрах. Обаче не е възможно всъщност Радев и Пеевски да седнат заедно да се разберат кой да е военния министър, защото Пеевски постоянно вътрешни нарича. Аз какво казах? Вътрешния министър. Защото Пеевски постоянно нарича Радев мистър Кеш. Двамата са в някаква ужасна война. Така че не е... Всичко е просто на живот и смърт. Как да седнат двамата? Мен ме обвиняват, че не съм политик, че не съм гъвкав. Все едно да седнете вие с Костадинов сега или с полковник Марков. Вижте, ако в името на хората и нещо добро да се случи, и те предложат разумно решение, и хората ще съгласят... Ще забравите обидите. Аз ще ги забравя, защото, вижте, аз не съм дете, което съм дошъл по някакъв начин да се сърдя. Ние сме дошли, тук така го виждам, като политици или кандидат политици, трябва да отидем, за да видим какво може да свържим в полза на народа. Народа за това е избрал хората. Разбрах. Вижте сега, а като ви гледам и слушам, това, което вие предлагате и което говорите непрекъснато, означава, че евентуално ако влезете в, поне такъв извод аз си правя, ако влезете в парламента и имате възможност да участвате във властта, бихте могъл да предлагате и дори евентуално да оглавите едно такова правителство. Говорим чисто хипотетично, което да прокара тази теза. Всъщност, готов ли сте да поемете цялата тази тежест? Защото ще се сблъскате с същото това, с което сега виждаме. Така, вижте, когато влизаме в Народното събрание,
основната цел трябва да бъде да свършим работа за хората. Нали за това ни избират хората? За да свършим работа, не е задължително да съм в правителство. Ще кажа защо? Защото виждам, че много хора, примерно, идват избори и искат да са депутати. Защо един човек да иска да е депутат? Ето, вие като не бяхте депутат, видяхте ли, че стана така, че не можахте да си прокарате нещата? По-скоро ще кажа друго. Ако има някой, който да свърши работа, защо трябва да отидеш ти? Нали? Някой заявява вече, защото ще свърши работа. Който ще го сложите, ще го купят или излъжат, или премахнат. Говорим, след като, примерно, ето нашата партия оформила листите. Някой идва и казва, да, ще ви подкрепя, но ако съм депутат. А не казва, ще ви подкрепя, ако свършим еди коя си работа. А всъщност целта на парламентарното представителство, на хората, нали, защото хората чрез партиите представят себе си в парламента, е да свършим определена работа. Давам пример, да довършим магистрала Хемус, да направим Аецко-Злодуй. Но кой ще го направи? Може пак да се излъжете в някого. Тук отново има един такъв момент. Хората, които са в парламента, в момента имат изцяло грешна система на работа, като грешната система на работа не е защото те са глупави, а защото са се умели да излъжат народа до този момент, че те вършат нещо друго. Системата на работа в момента в Народното събрание, някой да направи даден проект, за да вземе пари от него, да лобира, да му дадат средства, и когато някой дойде и каза, искам да направя нещо, това не се гледа през картата, кое е полезно за бъдещето на България, а се гледа през картата, колко пари ще ни донесе на нас. Ще ви дам един пример. Това е ясно. Ние сме го виждали многократно. Но това нещо трябва да го променим. И примерно партия Величие е готова да не взема нито един лев комисион. Защо го казвам? Нека комисионните да отидат при тези, които и до момента ще се избият за тях. Ние виждаме, убийствата не са на лична основа, а са на тема пари. Нали? Винаги. Това е така. На тази тема. Но трябва вие да се хванете, вие да хванете лостовете на властта, иначе няма как да се случи. Лостовете на властта могат да са различни. Вие виждате, че с 6 депутата ние управляваме този парламент. Защо? Защото когато ние сме неотстъпчиви и другите не могат да се сформират, не могат да си направят по някакъв начин някакъв сговор или завера, в която да продължат да крадат, защото тук отстрани има някой вътре, който ги наблюдава. Не искате ли да се превърнете в българския Орбан? Примерно, тази банална фраза. Но, все пак един такъв човек като вас, който ръководи всичко, около вас, вие ръководите всичко, би трябвало и в политиката да сте такъв. Това зависи от хората, избирателите, дали ще ми гласуват такова доверие, защото за да мога по някакъв начин да кажа, че искам да съм министър-председател, трябва да съм поне първа или втора политическа сила, да кажем, в парламента, защото ако съм пета или шеста, ще се обидят, виждате, тези хора, които са в момента ръководители. Тоест, на големите партии. Тоест не бързате с такава амбиция? Не, аз не да бързам. Аз гледам да свърша работа и какво мога да свърша в момента. Понеже хората имат нужда да им бъде доказано, че някои неща ще се свършат. Защото всички обещават и виждате, после нещата не се сбъдват. Ние се стремим да бъдем последователни в изпълнението на нашите обещания. Затова натискаме някой път, някой казва, защо натискате толкова за доспата? Защото трябва да свършим работата. Може да продължим към следващата стъпка, едва когато свършим работа. Сега сме в Силистра. После ще отидем на други места. АЕЦ Белене, вижте, ето това искам да кажа. До сега Възраждане казваха, че са за АЕЦ Белене строителство. Нали така? БСП казваха, че са за АЕЦ Белене за строителството. Ние дадохме предложение АЕЦ Белене да се внесе в комисия, за да се разгледа нейното строителство. Нито Възраждане, нито БСП ни подкрепиха, което означава, че тези хора говорят само на приказки. Защо? Така е, така излезе. Те могат те да вкарат това проекторешение, защото те са парламентарно представени, нашата група е разпадната, и това да е тяхно решение. Тяхно, те не се наше. Съгласиха даже на разговор. Те не се съгласиха на разглеждане, така а е. Не на приемане. Има ли резултат от комисията за исторически парк, която беше внесена в ДАНС, прокуратура? Някакви информации излезнаха в Капитал, които аз няма да цитирам сега, защото не знам дали са верни. Не, аз само ще кажа, милиони. Защо тези хора са ги казали тези информации, е вероятно да са това да е доклада. Нали, защо казвам? Това е доклада, да. Аз самия доклад не го знам какъв е, но основните неща, които разбрах, защото Капитал ще изкарат възможно най-лошото нещо, което е. И също Костадинов в разговора си при господин Карбовски
пак намекна същото нещо. Едното беше, че съм национален предател, извършил съм национално предателство. Да, за държавна измяна. Да, руски агент. Да. Това беше в доклада на ДАНС. Да. Който второто... е полусекретен. Той на практика не можем да го прочита. И, но щом са го казали тези от Капитал, те казаха, че източници имат вътре от Народно събрание. Вероятно е така. Нали? Това са депутати, които са го слушали. И второто, вероятно за 70 милиона измами, което на база операции, които са минали по сметки на мои фирми. И, но това са банкови операции, държа да го кажа, защото за да мога да ги засека, че са 70 милиона, те са банкови операции. Или те са проверими с договори, с абсолютно всичко, дали ги има или ги няма. Дали са по предназначение или не са по предназначение. Ето както ББР имат, дали са 150 милиона на Румен Гайтански, и той си е купил, примерно, автомобили за 10 милиона лични. Да. Тук винаги може да се направи проверка с тези средства, какво е направено, какъв е договор, какво се е случило, и това лесно може да стане. Притеснявате ли се от това? Не. Аз ще ви кажа едно нещо, което казаха мои познати, които са от службите. Преди ги питаха, бе, според вас този доклад, какъв е? И те казаха, виж, при ситуацията, която си ти, ако имаха най-малкото доказателство за нещо срещу теб, те щяха да те арестуват веднага, защото ти си страшно неудобен. Или всичко до това нещо е пиар преди изборите, очерняш шум, но тук искам да наблегна едно нещо на зрителите, за да може да видят как работи съвременната пропагандна машина. В едно и също интервю, което направи Прикърбовски господин Костадинов, първо той каза, че аз съм американски проект. А сега сте руски проект. Не, в същото интервю по-късно каза, че съм направил национална измяна. И трябва да бъда съден за нея, че съм руски агент. Или вижте твърденията на един и същи човек, който в първата част на разговора каза, че съм американски агент, другата каза, че съм руски. И тук ще ви кажа, аз преди замислих, може ли тези хора да са толкова глупави, че да го кажат, но всъщност те не са глупави. Те залагат на емоциите на зрителя. И когато един зрител е подготвен да не ме харесва заради нещо, примерно хората, които са те антиамерикански са настроени, те хващат думата антиамерикански, как край, този не го слушаме повече. А тези, които са антируски настроени, хващат антируски. И аз изведнъж ставам мразен и от антиамерикански, антируски. Или мразим цяла България. Това е целта на внушението, което да правят те. Което показва, че тези хора са безкрупулни, но и още нещо, че нивото на българина пада. Защото той не анализира информацията, а започва да се влияе от някакви бомби, които му пускат информационни. И това нещо единствено може да го преборим с образование. Сега имаме още 5-6 минути само, даже по-малко. Исках да ви питам две неща. Мислите ли за изборите сериозно, за тези избори, които ще са сега, тъй като се говори, че те пак няма да решат проблема на държавата с правителството? Или... мислите за следващите направо, тъй като ударите, които понесахте, може би са се отразили до някъде, ние не знаем, тъй като нямаме истински социологически проучвания, какви, на които да вярваме. От друга страна, сякаш ви е нужна коалиция. Мислите ли по този въпрос? Така, първото нещо, което искам да кажа е, че за да оправим България, ние трябва да извървим стъпка по стъпка. И трябва да работим абсолютно всеки ден, независимо дали има редовно, служебно правителство или парламент, който не е сформирал правителство. Ние всеки ден сме извършили много работа и когато приключи този парламент и навлезем в предизборната кампания, ще дадем отчет какво сме свършили. За да може да се види това, което сме свършили ние и това, което свършили другите партии, защото все пак е важно. Нали? Ние сме ударени, разцепени, вие много правилно казахте, ние приличаме на един кораб, в който са ударили 5-6 тропеда и той едва се държи над водата. И въпреки всичко ще видите какво сме свършили ние, какво са свършили другите хора. Но тази работа, която сме свършили, е позволила България от тук да се придвижи 5 сантиметра напред. И всеки един сантиметр е важна борба, за да можем да стигнем до там, до където искаме. Така че ние участваме не в изборите. Ние всеки ден ставаме и за нас има само един ден. Това е този ден. Утре може да умрем, ние трябва да завещаем на хората след нас да направят, да продължат да правят оттам, откъдето сме ние. Поради тази причина ние продължаваме постоянно. Спиране няма. Колкото до коалиция,
Няма да се коалираме с никой за тези избори. Защо казвам, за тези избори няма да се коалираме с никой? Ние, за да можем да правим нещо, което да надграждаме, да кажем, ако една коалиция е с двама, трима, четирима човека или партньори там, организации, е нужно ние вътре да сме изчистили и да бъдем твърди и ясни в нашата позиция, за да можем да намерим други хора с твърда ясна позиция, с които да се съюзим и да продължим напред. Ние можем да работим с много хора, включително, казвам ви, в следващия парламент. Нищо от всичко това, което са направили Възраждане срещу нас, защото те, Костадинов, той направи, как да кажа, престъпление срещу съпругата ми, срещу децата ми, срещу съпартийците ми, срещу бременна жена, която е вътре в парламента. Въпреки всичко това, това са лични неща. Ако в името на България ние, примерно, трябва заедно с Възраждане да гласуваме закон, който да започне строителство на АЕЦ Белене и Възраждане да си припише заслугата за това нещо, ние ще гласуваме в полза на този закон, защото да. Той е закон за България. Възраждане и ние да сме временни. Защото няма да противоречи на вашите принципи. Точно така. И на вашата идеология. И ние трябва това да се отнася, примерно, ако ГЕРБ внесат такъв закон, на който вие сте съгласни. И който цялостно, значи вижте, понеже един закон трябва да е част от цялостна концепция. Цялостна концепция. Ако, примерно, ние кажем да оправим язовир, примерно, Стамбулийски, обаче да продадем водите си на Турция, няма да гласуваме за... Разбирате ли, защото... Иначе, ако е добър закон, бихте ако гласували. Ако в целия план... Разбира се, че ще подкрепим... Независимо кой го предложи. Идеята е да придвижим нещата в името на България да отидат напред. И тук не говорим закон, в който... Защото някои хора казват, държа в правителството да има министър. Ако има хора, които са се наели да свършат работата и да може тази работа да доведе до положителния резултат, аз не виждам, що държи някой да е негов. Ни контрола може да го правим и без да има някой министерство. Тук просто цялата тази борба за постове, позиции е финансова борба. Борба, в която не искаме да изпъкнем на другите, или това е разделение. Ситуацията до момента е такава, защото всички са разделени, разединени. Ние обратно трябва да мислим за съглашение, за единство. Сега, остава една минутка само за фестивала в исторически парк, който е тази събота и неделя на 24 и 25 август. Чувам някакви идеи, слухове, така сигнали от граждани, очакват да се срещнат лично с вас и че ще готвите лично на тези част от готвачите, един от тях ще бъдете вие. Да, само да кажа, аз ще съм там, но ако аз готвя, хората няма да искат да ядат. Нали? Единственото, което мога да правя, бъркани яйца. Не съм добър в готвене. Аз ще ви помогна, тъй като мисля да дойда за да, първ път. Мога да ги объркам. Ако искате, заедно ще ви помогна. Можем да направим бъркани яйца. Но този фестивал е именно едно такова събитие, което съединява. Тук ще има българи от Челеди България, където поставихме паметника на ОЦЕК. Ще има българи от Дунавска България, ще има македонски българи, ще има българи от Украина, които са бесарабски българи. Там все още нали, са останали много големи български групи. И ще има българи от Волска България, пък които са на територията днешна Русия. И вижте как това събитие чрез храната ще обедини хората, чрез стомасите. Нали, казват, че на мъжа любовта минава през стомаха. И на жената също. Да. И ето такива събития трябва да има, в които хората да си спомнят причините, поради които са заедно, а не причините, които ги разделят. И надяваме се да продължим с повече такива събития, за да може хората отново да се върнат към заедността, а не към разделение. Благодаря ви.